Още малко за зимната подготовка на автомобилите, за това ще говорим в следващите минути. Или по-точно Еляна Цанова от Бургаско ще ни даде ценни съвети с нейния събеседник, защото вече официално зимните гуми трябва да бъдат поставени. Специално. И специално да сме обгрижили други важни аспекти на автомобила си, но нека да оставим думата на специалистите. Еляна, към теб. Добро утро. Добро утро, колеги. Да, точно така. Въпреки повишената информираност, сякаш все още има шофьори, които неглижират някои аспекти от зимната подготовка на автомобила си и още по-страшно подценяват пътната обстановка. Но за какво да внимаваме на пътя и как най-правилно да подготвим автомобила си, ще разберем от Стоян Апостолов, който е майстор на спорта по автомобилизъм. Добро утро, господин Апостолов. Добро утро. Добро утро и на вашите зрители. След броени дни влизаме в месец декември. Времето доста застудява. Кажете ни, кога автомобилът е подготвен за дълъг зимен път, а и за градски условия? Бих казал, че вече е време да го подготвим, защото аз сутринта, като излизах от къщи, имаше лед върху тавана. Затова трябва да побързаме да подготвим, да ни на изненада отново зимата. Но за мен е един автомобил, особено за водачи на леки автомобили, които не са професионалисти, задължително трябва да се мине през регулиране на геометрия преди зимния период, защото колкото и добре да стои пътя през лятото, през зимата е непослушен, ако има някакви забележки по геометрията. В това число вече трябва да подготвим и нови гуми. Нови, казвам, не е задължително да са зимни, но поне да са пресни, защото прясната смес има много по-добър контакт с плъзгавия път през зимата. Препоръчвам и нови чистачки, защото по-добре чистят мъгливото стъкло. И една препоръка да си носят една турбичка с сол в автомобил. Нека да е в найлоно, ама и в памучна, защото някога тези стари автомобили, които не могат да си почистват огледалата, да могат да ги почиства с турбичката, да ни замръзват. Господин Апостолов, можете ли на вашия автомобил да ни покажете как трябва да изглежда зимната гума? В момента аз съм с универсална гума, но гумата трябва да има много канали, които, ако е влажно, да изкарва водата и в същото време да има нарези, които нарези при сняг и при лед да могат да създават по-добър контакт на гумата към пътя. Тоест в момента тези ваши гуми са напълно подходящи? Тези гуми са напълно подходящи, защото не знам кога ще ми се наложи да излеза извън Бургас. Кажете ни нещо много важно. Как да шофираме най-правилно при поледица? Каква скорост да спазваме и в случай, че автомобилът ни поднесе? Как най-правилно да действаме? Много е опасно да го допуснем да поднесе. Затова искам да посъветвам всички водачи на автомобили. Когато има лед и сняг върху настилката, дори да няма да е черен, той пак е потенциално плъзгав. Да внимават с манипулирането с педалите и волана. Всички действия трябва да бъдат много плавни. Не е рязко да натискаме, не е рязко да подаваме газ или е рязко да пущаме съединител. За да може да създадем условия гумата леко да привърти, отколкото да избуксува. Избуксува ли тя, губи управление и изтърва траекторията на завоя. Когато натрупа сняг, дори в градски условия, с каква скорост да се движим? Всички полицаи казват, че трябва да е съобразена скоростта. Това зависи най-вече от кондицията на водача. Но има ли сняг? Аз съм много строг по отношение на бързото каране, защото никой не е бог на пътя. Трябва да може да овладее автомобила. А автомобила се овладява, когато караме значително по-ниска скорост, отколкото са го разрешили знаците в момента. И все пак да речем на автомагистрала Тракия, тук в района на Карнобата и не само преди София, има виадукти, мостове, там колата ни може да поднесе. А ако речем, че поднесе наляво, на къде да въртим волана, как да се държим с автомобила? В момента, в който усетим, че колата е поднесе, затова ние трябва да сме седнали много добре на седалката и да можем да усетим първото завъртане на задницата. Тогава моят съвет е да стиснем здраво волана и много внимателно да следваме клатенето на автомобила, като отнемаме гъста и не посягаме към спирачката. Дори с цел да паднем от пътя, но ударим ли спирачка, ще отидем там, където не искаме. Господин Апостолов, дори да не е завалял сняг, на някои мостове се образува така наречения черен лед.
който почти никой шофьор не вижда там, за какво да внимаваме и защо е толкова опасен? Опасен е, защото преди виадукта асфалта може да е мокър, но не е заледен. А там поради силното течение отдолу под моста се получава ледена такава коричка. Наближавайки, той има и знаци, които предупреждават при сняг намалете скоростта. Тогава трябва да внимаваме автомобила да върви в права посока и да не правим клатини на автомобила или да подадем рязко газ или да отнемем рязко газта. Тогава автомобила, дори и да се подлъзне, ако не го клатим, той ще подмине този период за ледение и след това ще вземем мерки да го укротим. И за финал да ни кажете, какво съветвате шофьорите да имат автомобила си, когато пътуват в зимни условия, без значение дали това е на дълъг път или в градски условия? Хубаво е, като тръгнем на дълъг път, първо резервуар да е пълен. Не се знае къде ще закъсим и колко време ще работим на место. Трябва да имаме вериги, защото ако сме в планинско место, трябва да поставим вериги. Трябва да имаме едни кабели за запалване, защото всичко се случва. Стоим дълго време на фарове, изтощим и не може да запалим, ще измръзнем. Така че и тая турбичка с сол, която препоръчвам, много е важна, да си почистваме стъклата, когато нямаме парно, да може да виждаме, защото тръгвайки на път, задължително трябва да почистим всички стъкла и огледала, преди да поемем, тъй като трябва да сме внимателни. Много ви благодаря. Изключително ценни съвети ни даде господин Апостолов, които така могат да ни спестят много аварии на пътя и най-важното да опазят живота и здравето на всички шофьори и на пътниците. Ето, наистина турбичката със сол беше нещо иновативно и нещо, за което признаваме си, трудно ще се сетим. Така че благодарим ти, Еляна, благодарим на твоя събеседник и така дойде време за новините. Останете с нас!